Предаването е Бизнес Старт. Продължаваме с разговор в студиото. Вече е Цветан Цеков, председател на Националната браншова камара плодове и зеленчуци. Добро утро, господин Цеков. Добро утро. Господин Цеков, директно към въпроса, има ли смисъл от този бойкот на големите търговски вериги? Винаги има смисъл, когато трябва да се защитят българските потребители и българските производители, тъй като духът от бутилката вече е изпуснат много отдавна и макар и забавени тези действия, най-вероятно ще имат някакъв мимолетен ефект, но това е един много сериозен и остър сигнал към всички нас като общество и държавата в нейното качество на управляващ така всички административни процеси, контролни такива, за да можем да видим всъщност колко грешки постигнахме и натрупахме в рамките на последните 20-25 години и как всъщност благодарение на липсата на каквито и да е адекватни действия и политики успяхме успешно да унищожиме българското производство в различните сектори, най-вече в уязвимите, и да допуснем монополизиране на нашия пазар, в резултат на което се стига до тук. Така че много закъсняхме с тези действия. Какво се очаква като резултат след бойкота? Да се види, да се премине, може би, към някакъв диалог? Честно казано, аз не съм оптимист за това какви ще бъдат резултатите, при положение, че срещу този бойкот стоят милиардни капитали в една дълбоко корумпирана държава, в която управляващите се страхуват от това, че от някое посолство някой ще им се скара, заради това, че притесняват техни съответно компании, тъй като знаем, че това са компании, които са мега компании, които имат друг приоритет, не са с български произход, мултинационални компании, така че но пък аз съм оптимист и се надявам, че това ще даде повод на преосмислене и на политиките на тези компании, да бъдат по-либерални по отношение на производителите, по отношение на нелоялните практики, които се прилагат. Това е практика в цяла Европа и така последиците се виждат. Крайният потребител е винаги ощетен и производителя е винаги ощетен. И всъщност на започването с диалог трябва да завърши с някакви реални действия и то най-вече засилване на контролните функции от държавата. Какви са държавните политики и какви трябва да бъдат, които са в подкрепа на българския потребител? То няма такива политики, така че този въпрос трябва да го зададете към управляващите. Аз лично, като потребител, не съм усетил по никакъв начин как и по какъв начин държавата влиза в своята роля и функции. Затова как и по какъв начин може да не допуска. Тя всъщност допусна монополизиране на пазара, в резултат на което изчезнаха малките квартални магазинчета, там където може да се приложи фермерска храна, в резултат на което тези търговски вериги, аз ги наричам монополи, независимо, че те така това нещо биха го успорили, но макар че, пак казвам, те твърдат, че владеят под 50%, но виждайки какво се случва, когато се разходите, виждате, че те вече са навсякъде. Те превзеха централна част, превзеха вече подблоковите пространства, почват да се развиват, ще като охтопод се развиват. Това им дава съответно и пазарно предимство. Не е тайна, че двете най-големи търговски вериги имат един собственик. Няма как да няма колаборация между тях. Абсурдно е. Вижда се, че когато протичат промоции в едната, в другата, след това почва има синхрон в действията.
целите са идентични, така че... Как смятате, че трябва да изглежда политиката, така че да бъдат защитени българските производители? И само промяна в ценообразуването ли трябва да има? Как смятате вие, че трябва да бъде, да се постигне балансът на пазара? Вижте, първо трябва да има контрол по агрохранителната верига. Тази агрохранителна верига сигурност трябва да бъде максимално скъсена, за да може крайният потребител да го усети това нещо. Разбира се, между нас, аз съм производител български, не само в ролята си на председател на Браншова камара плодове и зеленчуци, аз произвеждам. Участвам активно в този пазар и съм наясно с това къде сме ощетени и какъв е механизма. Но между нас и крайния пазар винаги има посредници. Един, двама или пък голяма търговска верига, която всъщност манипулира в добрия смисъл на думата този процес. И именно там е заровено кучето, когато няма контролни механизми, когато търговските вериги се опитват да притиснат производителя и той да продава под себестойност. Това е една от сериозна нелоялна практика. Даже еврокомисаря новия Хансен вчера официално заяви за новите политики на Европейската комисия и именно много ясно регламентиране на договори с права на производителите, с засилване на пазарната сила на производителите, с това да не се продава под себестойност, защото това всъщност са елементи от това един производител да може да просъществува, да може да се развива. Така че със сигурност трябва да има един списък на нелоялните практики. Ние започнахме Министерството на земеделието при предишния министър на Вътев. Благодарение на нашите протести създадохме няколко работни групи с така много важни задачи и цели, които трябва да се изпълнят. Нещо, което не се случваше в този момент. Едната от тях беше работа и създаване на така наречен, той няма точното определено име, но закон за търговските отношения, закон за контрол по агрохранителната верига. Но, както всяко нещо, което е добро, което е полезно за всички, беше замразено, потъна и когато стигне всъщност до парламента, там нещата се така някакси потъват. И искрено се надяваме всичко това да рестартира и новото правителство редовно наистина да осъзнае колко е важно да бъде запазено българското производство, да бъдем защитени като производители, но това става с законови мерки. И то всъщност и каквито и закони да има, ако не се спазват тези закони, нещата се обезмислят. Така че и нямаме време. Българските производители все повече и повече се тупат, каквито и финансови ресурси и подпомагания така да се предлагат и каквато и да е политиката на държавата, когато ние допуснем те да не се върнат на полето, много трудно можем да го установим. И вероятността да останем без българско производство, виждате, най-уязвимия сектор плодове и зеленчуци е в абсолютен колапс. Над 80, бих казал 90% от това, което се реализира, а към момента почти няма българска продукция. Но за това също са виновни и управляващи, и търговските вериги, които допреди няколко години даже аз съм пряк свидетел на това, имаше забрана за някои от плодовете българските да се продават в една от търговските вериги. Благодарение на нашето активно участие, на протести, на натиски, започна
да се разчупват тези ледове. Сега виждате, че всичките се бият в гърдите на търговски вериги, навсякъде се звява българското знаме, само че това е едно изключително сериозно лицемерие, тъй като механизмите, по които се случват и по които се дистрибутират продукцията, са много така завуалирани. Там се действа с фирми, с прекупвачи, които така умерено замаскират вносна продукция като българска. Да, именно. Какво е мястото на българските плодове и зеленчуци в големите вериги? Аз преди малко казах. Нас почти не няма там. На кои са местата, на които българските производители успяват да намерят пазар? Българските производители съответно търсят естествено през сдружения, през организации. По-големите фирми така успяват да реализират през търговските вериги, на фермерски пазари, през борси, но няма една централизирана политика. Няма онзи кооперативен механизъм, какъвто е в Европа. И именно това е част от огромния проблем. Проблемите са много, но не може с няколко думи да се разкаже какво трябва да се случи. Ние имаме изложени съответни политики и стратегии, как и по какъв начин да се развива без държавата, без създаване на краткосрочни, дългосрочни цели, с механизми как да бъде контролиран процесът, така че веригите да нямат съответно да не възпрепятстват влизането на българските продукти, да не унищожават производителите чрез ниски цени, да има баланс по агрохранителната верига, да има справедливо разпределение на този финансов ресурс. Когато вие влезете в магазина и заплатите хикс лева за български плод, да се знае, че 70% от тази цена ще отиде в производителя, а не 20%. Ще имате ли среща с властта именно по тези теми? Ами ние така като национално представена организация и като незаобиколим фактор вече, успяхме да инициираме на 27 февруари в Пловдив една наистина много сериозна, много мащабна и грандиозна среща, в която за пръв път в българското земеделие успяхме да привлечем и да поканим и да участват 4 български министри от действащото правителство, тъй като само министър на земеделието не може и не е посилно за него да може да промени политиките. Ние сме функция на политическата воля, на политическите решения, на целия административен апарат. Зависими сме от Министерството на околна среда и водите, защото имаме изключителен сериозен проблем с поливната вода. Зависими сме от МРРБ, за да може тази вода да премине, когато се развият инфраструктурните съответни съоръжения. Другата огромна брутален удар върху българското земеделие е унищожаването на поливната инфраструктура. За последните 20 години беше унищожено абсолютно всичко. Ние имаме 240-250 хиляди декара поливни при над 10-12 милиона. Това, което е било. Виждаме какво се случва в съседните държави. В Румъния, там за последните години милиарди евро инвестираха с държавни средства, за да развият инфраструктурата поливната. Да се върнем. Министър на труда и социалните грижи също е поканен, защото имаме изключително сериозен проблем с трудовата сила. Въобще една синергия, която трябва да бъде направена между всички звена на българската администрация, на българското управление, за да можем да
посочиме в един 10 годишен план какво е необходимо на нашия сектор да се измъкне от тази дупка и да тръгнем напред. Аз съм оптимист, че ние имаме наистина, независимо от климатичните промени, имаме уникални почвено климатичен комплекс и възможността да изхранваме в пъти по-голям брой от това хора, от това, което ние като държава, ние сме вече 6 милиона, 5,5, 6 ли сме, 6,5, 7 ли, няма значение, но можем многократно повече население да изхранваме и на Балканите, извън Балканите, да направим един изключително сериозен печелив сектор, да се превърнем в зелената градина. Да, но 10 години не е ли много дълъг срок? Не, това е един хоризонт, какво трябва да се случи. Защото това е комплекс от краткосрочни и дългосрочни мерки. И ние искаме да очертаем, ако това, което ние като производители, като потърпевши, естествено от липсата на тези политики, успеем да го вмениме на управляващите и те предприемат съответния комплекс от действия в рамките до 10 години, т.е. от следващата година, след 3 години, след 5, можем да възстановиме, не само да възстановиме, да удвоиме, утроиме нашите производства. Така че казваме какво ще се случи след 5 години, когато те успеят да направят това, което е тяхно задължение. Аз съм ви донесъл малко информация, понеже сега е изключително актуално за това търговските вериги, какви надценки прати, какво се случва. Ако ви интересува, мога да ви покажа, само че не знам как да се види. Сега, може би, няма да се види. Понеже говорим за българското производство и за тези, които участват в търговските вериги. Значи, това е един лист, всяка седмица, всеки български производител, т.е. производител, който предлага продукция на търговска верига, той се листва и заявява своята цена. На базата на това байерите предпочитат или определят дългосрочен план, какво ще купуват, какво няма да купуват. Съответно, имат договори. Но това е, давам един пример, търговска верига. Виждате, в случая са ябълки, биоябълки. Давам го този пример, тъй като все пак говорим за това да налагаме чисти храни, качествени храни, биопродукцията е една от тези направления. Това е цена на вноса на ябълка, която е 4 лева и 49 стотинки. Не знам къде се види, къде може да се види. Да, предполагам, че ето така за така, 4 лева и 49 стотинки за 500 грама, виждате. Така. Виждате цената, на която български производител я е листвал за 1 килограм. 3 лева и 20 стотинки. Значи от едната страна, ето показвам да се види, да се види какво е качество. Вижте за какво качество, не знам за какво качество. Става въпрос за перфектна българска стока биологична. Така, от едната страна за 1 килограм имаме 3 лева и 20 стотинки, от другата страна това, което се предлага, е 4 лева, виждате го, 49 стотинки, 4 лева 49 стотинки за 500 грама, т.е. 8 лева, даже 9 лева. Така, обаче, българската продукция не се предпочита, а се налага, в случая това е италианска продукция. Ето вижте, един случай, в който ако български производител предлага своята продукция, бъде закупена с надценката. Дали е 20%, дали е 30%, дали е 40%, ще е много по-евтина, отколкото това, което е в момента. От една страна предлагаме една българска, т.е. една вносна продукция от 2000 км, незнаено как, по какъв начин консервирана, незнаено какво е качеството, в смисъл така, добре изглеждаща, но 2 пъти, даже 3 пъти по-скъпа. Ето това е отношението на търговските вериги. Иначе, когато ги попитате, те ще ви обяснат.
толкова и толкова българска продукция се продава, увеличаваме, само че дали е българска е друг въпрос. Как може да бъде проверено това твърдение, дали една продукция е българска или не? Как може потребителя да се ориентира? Вижте, има контролни функции. Първо да почнем потребителя, трудно може да се ориентира, защото първо може да има български етикет, но тя да не е българска, тъй като търговските вериги ползват фирми, които са там се опакова продукцията им, външни фирми, с които работят. И това е лесно проверимо. Една търговска фирма, примерно предлага на търговската верига 100 или 200 артикула. 100 или 200 артикула. Вместо производителя директно, когато производителя има своята логистика, когато може да направи своята доставка, но той трябва да мине през една такава фирма. И там съответно се подменят документи, но трябва да питате, има специализирани държавни органи, които се занимават с това. Аз лично съм бил свидетел на това. Ние имаме 18 областни структури, как в региона на Петрич се обявява на промоция, че се продава в една от търговските вериги зеленчук, който всъщност от местен производител, който има 20 декара, но внася от Македония, преобръща документите и се продават нещата. И още нещо за контрола. БАБХ, те са тези, които трябва да проследят и биха могли, имат механизмите да проследят, да видят тази продукция, когато е на регала, от кой производител е купена и дали я има. Само, че когато им зададохме въпроса колко проверки са направили по търговските вериги за това да установят какви качества имат, колко смятате, че прави една държавна агенция? На нас ни отговориха, че са направили 4 или 5 за цялата година. За една календарна година? За една календарна година. Ако смятате, че това е контрол, ето може да си дадете от въпрос. Много ви благодаря за този разговор. Цветан Цеков, председател на Националната браншова камара плодове и зеленчуци.